градът факти и събития на телевизия Варна. С днешната сесия, или по-скоро казано с днешното 18-то заседание на Общинския съвет във Варна, бе потвърдена актуализацията на бюджета. За това ще стане речи малко по-късно в това предаване. За икономика ще си говорим. И с икономика ще започне това издание на градът факти и събития. Ще ви кажа само, че експресните оценки на брутния вътрешен продукт за третото тримесечие на тази година показват спад на икономиката с близо 6% спрямо същия период на миналата година, по данни на Националния статистически институт. И пак по данни на института, това е най-големият спад, който българската икономика отчита за тази година, след като през първото тримесечие отчетения спад беше между 3,5 и 4,8 на 100. И още една статистика. Припомняме, че тази година за месеците от януари до март беше отчетено първото свиване на икономиката ни от 1997 година насам. И да продължа темата за икономика с нашия гост, доцент доктор Тодорка Владимирова от катедрата Финанси и кредит на Икономическия университет във Варна. Добре дошла. Благодаря. С нея ще говорим за икономика и по-скоро за това как се формира един бюджет, защото знаете, че идва време, в което трябва да се работи по бюджета за следващата година. И ако на местно ниво вече нещата са в ход, що се отнася до изявленията на заместник-кмета Борислав Борисов, които ще чуем малко по-късно в това предаване, то на национално ниво нещата изглеждат доста по-различни. Имайки предвид, че ако общината, най-образно казано, е малката държава, то националният бюджет вече един вид илюстрира цял континент. Така, ако можем съвсем образно да ги съпоставим нещата. И ако трябва да започнем малко по-отдалече, за да стане ясно и на нашите зрители какви са начините, механизмите, подходите за формиране на един бюджет, то с няколко думи да им го кажем. Така и наистина от тук трябва да се започне за това, защото за да се даде оценка, даже и за проекто бюджет в момента, за който ще говорим 2010, е необходимо, може би, да има определена светлина относно подходите за бюджетната политика. За какво можем да използваме и в какъв смисъл можем да използваме бюджетната политика във връзка с развитието на икономиката. В това отношение от дълго време, това не е нещо ново като постановка, от дълго време има две коренно различни мнения, които и до днес продължават да се дискутират. Дали бюджета да се нагажда към реалното състояние на икономиката, както е в момента към кризата, или т.е. дали да съставяме неутрален, балансиран, неутрален бюджет. Затова той се нарича неутрален бюджет, защото чрез него не целим някакви по-активни намеси и въздействия върху реалната икономика. И втория подход, това е подход свързан с активното използване на бюджета и неговите инструменти, приходи, държавни разходи, държавни трансфери за въздействие върху икономиката, за стимулиране или за задържане на икономическия растеж в случай, че се наблюдава прегряване на икономиката. От тази гледна точка аз мисля, че може да се даде оценка на нашия бюджет. Той определено е бюджет, който е нагоден към кризисната, ако трябва да използваме термините. Към кризисната обстановка в България и точно поради тази причина правителството се стреми той да бъде балансиран. Тоест, то не възнамерява чрез този бюджет да извършва някакви по-така радикални промени, намеси в икономиката. Това ли е добрият вариант за
сега? Ами това е спорно. Аз вече казах, че това е спорен момент. Да, естествено е, че една голяма част, в това число и от учените в България, хората, които се занимават с бюджетна политика, считат, че това за България е приемливия в момента подход, че ние трябва по някакъв начин да съкращаваме държавните разходи, след като намаляват приходите, и то доста така чувствително намаляват приходите, и по този начин да се стремим да запазим финансовата стабилизация в страната, позовавайки се и на това, на факта, че България се намира в условия на валутен борд. И другата обаче така гледна точка е, че ние можехме чрез бюджет 2010, след като точно сега страната навлиза вече в същинската част на кризата, по някакъв начин да помогнем на икономиката. По някакъв начин да стимулираме икономиката, не чрез съкращаване на държавните разходи, това е много важно да се разбере, а тъкмо обратно, чрез наливане, образно казано, на определен финансов ресурс в икономиката. За да може намаленото потребителско търсене, което в момента е един от най-важните рискове за бюджет 2010, да се компенсира чрез увеличено търсене от страна на правителството. Това направиха почти всички европейски страни. Ние сме малко по-различни от тях. Да, ние не приехме този вариант за да допуснем известен бюджетен дефицит и по този начин да въздействаме върху кризата, а решихме просто да изчакаме нейното преминаване, нагаждайки се към по-малкия размер на държавните приходи. Аз, например, бих посочила много европейски страни, като се започне от най-развитите и в това число и някои от социалистическите страни, които предприеха политика на активна бюджетна намеса в икономиката. Като започнем от Великобритания. Великобритания, например, още 2009 година предприе стъпки към намаляване на данъка върху добавената стойност от 17,5% на 15%, за да стимулира потреблението на гражданите. Тя предприема мерки към преки инвестиции в икономиката. Такъв пример е и Франция,